Намерихме хотел между Шипка и Бузлуджа с катан в самата гора. Чудихме се как хубав хотел може да се намира сред нищото. А то какво било? През 1981 година държавният глава Тодор Живков открива най-големия идеологически паметник на Балканите – този на Бузлуджа. В подножието на монументалния венец на българската култура и идеология, партията изгражда почивен дом за държавно ръководство и културния елит. Правителствената резиденция става любимо място и на Людмила Живкова, дъщерята на държавния глава. В този дом, който по-настоящем се оказа нашия хотел, са се събирали всички видни писатели, художници, поети, музиканти, журналисти, актьори и изобщо творци на времето. Хотел Еделвайс е реновирания шедьовър на планинската архитектура на България от края на 20 век, където човек може да релаксира в спа центъра, да хапне в ресторанта и да се наслади на тишината сред гората. Последвайте ме за още интересни места и събития в България и чужбина.